Господин Петков, ви благодарам за првото интервју за македонската агенција МИА. Тоа е воопшто и прво интервју премиерско интервју за македонските медиуми. Еве да почнеме вака, 30 години денови се навршуваат откако Бугарија прва ја призна Република Македонија, независноста на Република Македонија. По 30 години сега имаме една сосема друга ситуација. Што се случи во меѓувреме? Първо искам да кажа, че съм много щастлив, че България беше първата страна, която призна Република Северна Македония и нейната независимост като независима държава. И да, в тези 30 години аз лично бих се радвал да имахме още по-добър прогрес от това, което имаме, но сега нещата са така зависят от всички нас и се надявам, че така вместо да се гледа къде са били грешките в последните 30 години, ще подходиме с един конструктивен, диалогичен подход за напред, защото за мен добросъседството с Република Северна Македония е от огромна важност за България, за Република Северна Македония и за целите Балкани. Наистина аз вярвам, че колкото повече работим заедно, колкото по-голяма свързаност имаме, колкото повече нашите хора общуват, правят бизнес, толкова по-добре. Таа комуникација меѓу граѓаните мислам дека воопшто не е спорна и таа мислам дека и не прекинала постојано. Да. Одиме Софија, доаѓаат во Скопје и тоа не е никаков проблем. Меѓутоа, што ја наруши таа доверба меѓу луѓето? Од каде толков страв? Зошто? Това, което виждам като един проблем, което се е случвало, е, че не сме вършили достатъчно работа заедно, а само повече политиците са се изказвали и са давали от двете страни на границата някакви декларации, някакви приказки, а реално работата, която е трябвало да свършим, не сме я свършили. И каква е тя? Според мен не е нормално аз като премиер на България да трябва да лета, ако искам да използвам комерциалните авиолинии, да лета през Виена, за да стигна до Скопие. Или до Истанбул. Или до Истанбул. Това просто е, ако помислите, отиваме назад и напред. Много по-нормално е да имахме вече такава авиолина. Не е нормално да нямаме ЖП линия, която вече да движи търговски обмен между София и Скопие. Така не е нормално да нямаме общ културен календар. Така че вместо декларации и политическо говорене, сега е време да запретнем ръкави, да кажем, трябва да свършим много работа заедно. Трябва да го свършим с ясната идея, че само когато успеем реално да свършим тази работа, ние ще гарантираме истинско добросъседство, което ще се гарантира от самите наши народи, а не толкова от политиците, които са на деня в този момент. Политиците, како што видите или политичарите го гледат само својот профит, собствен профит. Мене, гледано од страна сега, како од Македонија, искрено ми беше малку несватливо. Председателот Радев закажува Совет за безбедност. Не знам дали имаше Совет за безбедност за пандемијата, за руско-украинските односи, за дистанцата, затоа што се добива впечатлок дека Македонија е најсилната која што може да наруши безбедноста на Бугарија, а сепак сме НАТО сојузници. Тој приста. Аз по принцип не искам да влизам в коментари на... Аз съм сигурен, че всъщност всички едни отговорни политици, включително и президента Радев, всъщност в крайна сметка цели добросъседство. Въпросът е как това да се постигне по най-истинския и най-възможния начин. Моя подход е малко по-различен. Както виждате, аз изчаквам Димитър Ковачевски да влезе в своята нова роля и не се бава нито ден преди да дойде на посещение в Република Северна Македония и този акт на аз да отида при него искам да покажа две неща. Първо ни е ред сега, да, но второ, че
от тук нататък диалога, комуникацията, свързаността не трябва да бъде толкова фрагментирана. Ние трябва непрекъснато да общуваме, да напредваме. Това моята така надежда е в следващите месеци. Реално и това се опитвам така да договоря в нашето посещение, като дойда, е да направим тези 5 работни групи. Добре. Но тези 5 работни групи, и те са икономика, култура, инфраструктура, евроинтеграция и история, не искам просто едни политици да идват и да си говорят. Искам, когато говорим за икономика, да видим всички наши фирми, които искат и имат интерес за Република Северна Македония. Всичките фирми от вашата страна, които имат интерес в България, да ги съберем. В тази среща политици не трябват. В тази среща трябват хора, които искат да работят, да правят бизнес заедно. След това да срещнем нашите министри за инфраструктурата. И ако наредим тези 5 групи да се срещат по един път на месец, да ги наредим всяка седмица, да има една група да се среща, различна група, ние реално ще направим една програма от ежеседмични срещи, които да напредваме по всичките тези въпроси, които 30 години явно до този момент не сме успели да решим. Тоа значи дека тие комисии не би биле налик на она што се случуваше со историската комисија, па ќе застанеме некаде, па ќе стоиме. Напротив, тоа ќе биде друга динамика. Затоа што нашите Деновиви и Ковачевски денеска слушаме Маричич изјавува дека ова ќе биде нешто многу поразлично и многу подинамично. Много по-динамично с реални резултати. Аз, примерно, искам да видя още в първите няколко срещи да пуснем авиолиния да лети между София и Скопие. В смисъл, не искам да напиша аз обещавам, че един ден ще пусна линия. Искам да се кача на самолета и да мога да лета от София до Скопие. Не искам да говориме, декларирам, че един ден ще има Што беше со железничката пруга. Еден ден ќе се споиме. Искам да знам какъв е проекта, колко бързо може да се случи, че примерно влаковата линия да се случи София-Скопие. Да си направим точни календари, кога да се случи. Това, което видях, между другото, и съм много обнадежден е Димитър Ковачевски, като говорихме по телефона, той звучи също много практичен. Нали, той така в нашия разговор имахме много добър и хубав разговор и той звучеше, че трябва да свършим тази работа. И идвайки той е човек, доколкото знам и от бизнеса преди това, нали, е имал доста опит, ние искаме резултати. Това с декларациите, обещанията трябва да е за нас. От тук нататък броим резултатите, които свършваме заедно. С оглед на тоа што многу пъти имало декларативни изјави, можеме, сакаме, мораме. Малку недоверба, пошто е таква климата, нели, добрососедска до сега, произведе тргањето на рокот. Тоа може да се гледа и позитивно, можеме и помалку од 6 месеци, можеме и повеќе од 6 месеци. Што значи рокот? За колку можеме? Всъщност можем за времето, за което си свършим работата. Аз това искам да кажа. Значи сега го кажем един срок, да кажем 6 месеца. Почваме същите декларации. Не, трябва да видим какви са въпросите, как ги решаваме. В срока зависи само единствено от готовността всяка една от страните да си подаде ръка и да си свършим заедно работа. Така че аз това се надявам да видя. И сега има казуси, по които нали, има неща, които са много ясни. Аз не мисля, че има човек в Република Северна Македония или в България, който да не мисли, че е добре да имаме влакова линия между двете държави. Те са лесните неща, но са важни. Аз съм сигурен, че много от бизнесмените, като се срещнат, единственото, което ще гледате, как техните пазари да пораснат или откъде да вземат най-добрия доставчик. Сега има някои казуси, които трябва да обърнем малко повече внимание, които са по-чувствителни във връзка с, нали, примерно, това, което и консултативният съвет каза за правата на българите. Те са теми, които са малко така с повишена трудност, но ние трябва да ги адресираме. Аз мисля, че един приятелски
конструктивен подход трябва да може да решава и лесните, и по-трудните теми. Но затова най-важното е да си имаме доверие. И това доверие се надявам да го изградиме, и то да го изградиме пак не с едно идване, с тази работа, която правим заедно. Не спорни се дека има тешки и лесни прашања, апсолутно се согласни. Меѓутоа, колку тие тешки прашања се вистина тешки прашања, колку тие тешки прашања се некаква отстапница или враќање на процесот назад, пошто ги има и едните и другите. Да, со компромиси се решават, многу работи се решават, меѓутоа, дали се тие само форма некаква за да стоиме во место или се вистински тешки прашања? Аз мисля, че с конструктивен диалог всичките тези въпроси са решими. Не мисля, че имаме нерешим въпрос. Единственото, което трябва да направим е това доверие между нашите правителства трябва да се изгради. И другото е да вкараме по-големия контекст. По-големия контекст е колко всъщност накрая може да спечелим и Република Северна Македония, и България от тази обща работа. Така че когато го сложим в контекста, защото ако говорим само за трудните проблеми и забравяме за всичко друго, някакси всички се наострят и всички се нагласят, че леле какъв голям проблем. Но когато говорим колко още имаме да спечелим от едно добросъседство, тогава вече тези проблеми, които изглеждат ушким трудни, много трудни, всъщност тяхното място в общите отношения става по-малко. Секако, недавно зборува со некои македонски лидери, во истиот контекст, нивниот исказ беше има многу деструктивни сили кои што влијаат во процесите. Се обидовме да ги дефинираме дали се тие однатре, дали се внатре, на која страна се, ги блокират едноставно процесите. И ако го додадеме коалицијските капацитети и на бугарската влада, и на македонската влада, политичкиот профит кои што се обидуваат сите да го добијат од тој пакет, ќе има ли сила да одиме во насоката која што велите дај да ги видиме убавите нешта? Аз се надявам, че всъщност толкова много имаме да спечелиме заедно от това добросъседство, че дори отделни групи от хора и в двете страни, които мислят, че това добросъседство не е добре за тях, политически, някакви други причини, ако ги качим в целия контекст, те се надявам да станат малък глас в общата идея, че трябва да работим заедно. И има неща, които са чисто... Аз мисля, че даже и трудните въпроси, ако ги погледнем по най-разумния начин, примерно, аз съм сигурен, че никой в България, никой в Република Северна Македония не мисли, че примерно дискриминацията или езика на омразата е нещо хубаво. Никой не може да го мисли. И така, ако успеем да дефинираме точно какви са тези проблеми и откъде идват, тогава техните решения стават по-лесни. Другото, което мисля, че и двете страни имаме като проблем, и аз мисля, че ще можем да помогнем от нашия опит в евроинтеграцията и за Република Северна Македония. Примерно, знаете, моето правителство влезе с идеята за нулева корупция. Значи, ние трябва да изчистим, аз вярвам, и в България, и в Република Северна Македония. Да, ама не, оказва се, че не е локален проблем. Ние трябва да изчистим всички, които печелят на гърбовете на нашите народи. Защото има една група малко хора, които през корупция печелят за сметка на всички останали. И аз мисля, че част от деструктивните елементи, които са свързани, дори подават под въпрос дали е добре и дали не е добре добросъседство между двете страни, много от тези същите групи са свързани с вътрешната корупция в страните. И си мисля, че ако ние заедно така успеем да кажем не на корупцията, не на дискриминацията, не на неспазването на човешките права, да на добросъседството, да на общите връзки, да на общата икономика,
и ги сложиме в тези рамки, диалога ще бъде много по-бърз и хората, които са ни избрали на тези позиции, ще ни разберат много по-добре. Така че ако това успеем да го направим заедно, аз мисля, че и за двете ни страни ще е много ползотворно и е нещо, което, честно да ви кажа, ме обиди едно време преди няколко години. Бях в Харвард, моя университет. И един от професорите по икономика говореше за Централна Америка. И вика, в Централна Америка, там едни от страните имат елемента на балканизация. И аз викам, що е това балканизация? И той вика, това е икономическия термин за дискоординация. Когато две групи близки страни не се координират добре. Хвана ме срам. Викам си, не може нашия район, нашите Балкани, да ги дават за пример за дискоординация. И то, даже думичката, която използват в Харвард, да е с името на Балканите. Така че време е да сменим какво означава балканизация. Бих се надявал след някакво време, като се каже за балканизация, се говори за смяна на начина как едни страни могат да започнат да работят заедно. И това като цяло, ако помислиме, Балканите са 65 милиона човека. И това ти е една Франция. Представете си, ако имаме отворени пазари, работиме заедно, уважаваме се, има нулева дискриминация, махнали сме корупцията. Как Балканите биха изглеждали? Имаме толкова много работа и толкова много може да спечелим от една такава визия, че просто е време да запретваме ръкави и да почваме да действаме. Истиот контекст се овие 9 милиарди кои што би требало да дојдат од ДЕУ, да речеме, во функција на интеграција на Балкана, не дезинтеграција. Што би значило тоа, да речеме, тој влог воопшто за Балкан? Аз мисля, че това е другото, което е факт. Ние имаме всички предпоставки да сме богат район. Ама наистина богат район. Близко сме до най-големия пазар на света, европейския пазар. Имаме достъп до умни хора. Аз вярвам, че и хората на Балканите има много умни хора. Не случайно сме добри по математика, по физика, имаме плодородна земя на Балканите. Имаме добро място за туризъм. Но защо сме на едно от най-ниските нива в Европа като икономическо развитие? Точно две неща. Единият ни проблем е, че на Балканите корупцията е нещо, което някакси е допустимо и всички едва ли не казваме, това е част от региона. Другия проблем е, че не се координираме достатъчно на Балканите. Дали може би поради тоа, ако може генерално да го дефинираме, балканскиот гласач, тие обично секогаш гласаат против, не за. Заради тоа што се против елитата. Не е видно кој друг ќе дојде. Само тие да не видат. Да, и това е вярно. Всъщност много интересно едно проучване гледах, където в Европейския съюз питат хората колко си самокритичен и колко си критичен към всички останали. И в Финландия беше номер 1, където са най-самокритични и най-малко критични към всички останали. Тук при нас, на нашия район, сме много критични към всички останали, както вие викате, а сме най-малко самокритични. И всъщност, за да направим промяната, всеки един от нас трябва да започне да бъде самокритичен, преди да бъде по-критичен към останалите. Така че надявам се, че този тип подход ще може да го използваме и в нашите разговори сега, да сме сигурни, че всеки един от нас е направил първо домашното, преди да сочи с пръст към другия и да каже защо ти не направи това. Така че надявам се, че ще имаме този конструктивен диалог. Аз вярвам, че Балканите имат много по-голям потенциал а пък между нашите две страни още повече. Имаме, да речеме, гасификација, енергетските пакети. Зошто не би дошло преку Струмица, да речеме, целиот тој пакет? Да. Од Петрич, колку има? Точно така. Факта, че си говориме в момента и се разбираме, без да трябва да има преводач между нас. Факта, че
сигурно вкусовете, интересите на хората са ни много общи. Имаме, вие знаете, един от нашите депутати е Христо Петров. Той е рапер. Той казва, аз с моя колега от Република Северна Македония може да направим общ концерт. Ние много се уважаваме. В смисъл, на всякакви нива предпоставките са да имаме голямо добросъседство. Сега въпросът е и политиците да си свършат работата. Како? И това ще го направим, започвайки с тези работни групи, с един диалог, по-постоянен, с директен фокус към реални резултати. Има ли притисок въобще врз Бугарија заради тоа што има некои тврдења велат дека Бугарија не е толку, може би го користи моментот, меѓутоа и некои европски земји се кријат зад проширувањето на Балканот. Од друга страна, велат не, Бугарија е само таа која што ги стопира тие процеси, никој друг. Албанија, да речеме, целиот тој пакет Рама пораша дека вели за 6 месеци ако не се реши ние одиме сами. Денеска ги имаме порака од Америка дека не ќе може тоа раздвоено да оди, дека ќе мора тоа заедно да оди и сите тие усилби кои што се прават. Француското претседателство, Макрон, целиот тој амбиент дали ќе помогне или ќе одмогне? Дали е притисок или реално одговор на се она што се случува? Аз това, което вярвам, е, че в крайна сметка, независимо кои други сили и кои други държави имат интерес за едно или друго нещо да се случи, опира до нас си. Значи, истината е, че ние сме си съседи, нашите отношения си зависят от нас. Аз лично знам, аз съм сигурен, че и при вас, и Димитър Ковачевски, независимо кой какво говори, всеки един от нас има собствената си отговорност да се свърши тази работа. С други думи, на мен лично няма значение кой ще ми дигне телефона и ще ми каже направи това, направи онова. За мен е важно да сме сигурни, че правиме правилните неща по правилния начин. И да, света е глобален, нали? Има най-различни интереси, но мисля, че и това е другото нещо на Балканите. Ние трябва да си кажем, нашата съдба си зависи от нас. Не трябва се да обвиняваме или да чакаме, или някой да ни спаси, или някой да ни помогне. Стига толкова с това. Трябва ние да си свършим работата. Аз това го говоря и за България, като говорим примерно за корупцията. Едно време чакаме какво ще каже Европа. Ама какво означава какво ще каже Европа? Ние трябва да спреме корупцията заради българските граждани. Не защото някакъв доклад в Европа ще се напише. Даже имахме много интересен разговор. Сега имаме едни големи средства по програмата за възстановяване. И си говоря с Европейската комисия. И те казват, част от скоростта, с която ви отпускаме парите, ще бъде функция на колко бързо направяте прогрес срещу корупцията в България. И аз се усмихнах и казах, вижте, целият пакет от Европейския съюз в този план е 10% от нашата икономика. Аз трябва да се справя с корупцията не за тези 10%. Аз трябва да се справя за 100%. Да. И за външната политика е така. Вярвам, че всякакви интереси има. Обаче отговорността си е наша. Трябва да си свършим работата. Со каква порака ќе отидете, ќе однесете некаков документ кај Ковачевски? Во Македонија многу се шпекулира дека има некаков анекс договор, некаков договор во однос на постојниот... Не, отивам просто с конструктивен тон, с готовност да почнем да работиме заедно. Нямам документ приготвен нещо, защото всичките тези документи нямат смисъл, ако не им дадем истинска мотивация, че трябва да свършим работата. Аз предлагам документите да ги оставим като втори, след като първата част да почнем да има нещо, за което да напишем следващия документ. Защото иначе опасността е, пишем едни документи и после какво от това. Така че тук задачката е да направим програма, да направим групите, да започнем диалога, да имаме чувството, че си имаме доверие, нали, че не е някаква, че от двете страни има добронамереност
и да си поставим целите, които искаме да постигнем за максимално кратък период. Еврозоната е близко до България? Ами, надявам се, че ще влезем 2024 година. Това е нашето правителство, си го е заложило като цел. Нещо, което трябва да направим, е да комуникираме с българския народ, да не се страхуват от тази промяна, да разберат какво всъщност означава. Защото това, което виждаме, ето сега и за ваксините, и за еврозоната, има групи от хора, които използват страховете на нормалните хора, за да правят политически движения. Сега има хора, които казват, не, това е най-ужасното да се влезе в еврото, има хора, които казват, не трябва да се вакцинираш, а то е и добре за България да бъде част от еврото, и е добре да качим нивото на вакцинация. Така че въпросът обаче, това не може да се казва просто добре, трябва да се комуникира. Защо? Хората трябва да разберат, и това е другата голяма сила в нашите диалози, ние трябва да, преди всичко също да убедиме и двата си народа колко е важно да имаме добросъседство. Защото да не допускаме тези отделни групи от хора да правят програмата за всички ни, които са против. Така че и ако фокусираме върху тези рамки, добросъседство, права на човека, липса на дискриминация, икономическо развитие, компромис и диалогичност, когато говорим за история, тогава ще напреднем бързо. Супер, не случайно почна со 30 години. После 30 години сега што се случува. Очигледно дека за тие 30 години и не многу што се работело, односно ништо не се сработело. И токму во тој контекст ми беше прашањето, ако сега заглавиме повторно, имаме комисија, па оваа комисија ќе оценува некој друг, па ќе оценува некој трет, па дали е напред, дали е назад, тогаш мислам дека ќе ни треба уште 30 години. Одглавувањето на целиот процес, почетокот на преговорите и натаму искрено отворено решавање, мислам дека тоа е насоката во која што треба да движиме. Ами, света се движи прекалено бързо, за да губиме периоди по 30 години. Нито Република Северна Македония, нито България можем да си позволиме да губиме такива периоди. За съжаление, наистина, истината е, че сме ги загубили. Големи пропуски имаме в последните 30 години. Не само външно-политически като сега, и вътрешно-политически. Много неща се можело да се направи по-добре. Хубаво е след някоя друга година, когато погледнем назад, когато ние сме отговаряли, да си кажем, направихме промяна. Да. И благодаря за разговорът. И аз благодаря.